всяка вечер. Аз умирам. За да ви предпазя, трябва да се отдръпна. Но как да се откажа от нещо, което обичам? Как да оставя най-скъпоценното нещо за мен? Но моята любов към вас проблеми създава, кой път да избера. Семейство, защо ми спирате моя път? Защо искате да съсипете всичко в живота? Мамо, и ти си циганка, и то знаеш какво е да те мразят, и знаеш какво е бедност. Тате, и ти си от село, и ти не си отраснал в изобилие. Но аз предпочитам този път, защото ме прави щастлива. А вашите пари и богатство са отрова. Не искам пари, къщи, коли, искам хора добри да са до мен, които щастие ми дават.